Здравейте, фенове на сайта Букмейка Рейтинги. Ето, че наближава едни от най-интересните мачове. За вас ще прогнозирам двубоя между Белгия и Италия от четвъртфиналите на Европейското първенство. Това несъмнено е най-интересният матч от тази фаза, след като Германия отпадна, Португалия, също Франция, и до момента всъщност наблюдаваме и доста изненади на това европейско. Едва ли някой си е представил, че ще продължат Швейцария, Украина и така нататък, такива подобни отбори. Дори пък и Белгия, защото белгийците, да, много силен отбор са, но до момента те се справиха с настоящия европейски шампион Португалия. Сега второ поредно много тежко изпитание за Ромело Лукако и компания срещу Италия. Просто потокът е такъв, че Белгия и съответно Италия трябва да минат през по-силни и по-сериозни противници по пътя към финала. Моята прогноза за този матч е леко тривиална. Нека да опитаме с гол-гол. Гол е в двете врати. Снимам видеото в сряда вечерта. Имайте предвид, че в 22bet по това време коефициента е 2.10. На фона на това, че Белгия и Италия са едни от най-добре играещите, едни от най-офанзивните отбори, на мен ми се струва цяло чудо този коефициент, че е наличен. Така че, ако искате, играйте малко по-бързо тази ставка, за да не се срине в петък. Имате почти ден и половина, да не кажа два, до петък вечерта, когато е четвърт финалът. Аргументът ми е следния. Видяхте в групите, че и Италия, и Белгия вкараха доста голове. Единственото, което е като че ли леко в противове с моята прогноза, е малко по-колебливото представяне на италианците срещу Австрия. Редовното време завърши 0 на 0, но в началото на продълженията видяхте, че италианците набързо си решиха мача в своя полза. Не се залъгвайте от това, че Белгия вкара само един гол срещу Португалия. Все пак игра срещу европейски шампион Португалия, така че не можем да очакваме по 2-3 гола във всеки матч. Аз си мисля, че този матч между Белгия и Италия ще завърши с поне по един отбелязан гол в двете врати. Другото, което не искам да ви подвеждам с крайен резултат, но все си мисля, че казвам го като мое разсъждение, че Италия ще продължи напред. Много харесвам Белгия и като че ли съм за тях в този матч, нямам особени пристрастия нито за Белгия, нито за Италия, но смятам, че белгийците след този тежък матч с Португалия, може би тяхната приказка ще приключи някъде тук. Докато италианците, аз пак ви казвам, нищо не, така, не взимам под внимание, особено този матч с Австрия, защото Италия играе много добре. И аз всъщност се и учудвам и на коефициентите, които са доста високи, Италия да стане европейски шампион. Не знам защо е така, не знам защо букмейкерите не вярват всъщност на джурите, но това е друга тема и може би в друго видео ще го споменем. Така или иначе, сега е наред Белгия и Италия. Имайте предвид, че двама или трима от играчите на Белгия са под въпрос, като двама са Де Бройне и Азар, които имаха контузии и бяха заменени с някакви оплаквания. Не съм много убеден дали контузиите са им сериозни и смятам, че за такъв почти исторически четвърт финал, защото много пъти в живота си играеш четвърт финал на Европейско първенство, те ще останат резерви, но така или иначе селекционер Роберто Мартинес има преспокойно много голям избор за състава си. И нещо като статистика в края на моята прогноза, имайте предвид, че Белгия няма нито една победа на голямо първенство в цялата си история срещу Италия. Прегледа статистиката, имат някъде около 11-12 мача. Последната победа на Белгия в официален мач, в смисъл не в контрол, е през далечната 1972 година. След това идва ред на доста италиански победи, включително и на Евро 2000-та, когато бяха в една група, тогава италианците победиха с 2-0, мисля, че. От тогава всъщност не са се срещали на голямо първенство. Тук в последните години белгийците имат една или две победи, но са в контроли, така че Белгия за сега никога не е побеждавала Италия в сериозен матч на голямо първенство. Така че не знам какво ще продължи напред. Аз си мисля, че Италия така или иначе има повече аргументи, може би Белгия някакси чисто психически може да бъде малко по-изтощен от тази битка с Португалия, но нека да опитаме с гола в двете врати, което е един от най-резонните все пак пазари в такъв матч, когато се срещат два от най-атрактивните отбори на това европейско първенство, а несъмнено мисля, че и вие ще се съгласите, и двата отбора имат достатъчно изпълнители да вкарат поне един гол. Давайте сабскрайб и палчето на нашия YouTube канал, за да се абонирате за всички наши видеа, които излизат, и за всичко, което правим в канала. Така ни помагате на нас и да се развиваме, а на вас ви помагаме с, надявам се, точни прогнози. Аз съм в горе-долу добра серия, така че надявам се и сега да ви помогна. Успех! Довиждане!